И здравейте, негърчета, почваме част втора с негърчето и мене. То път се качваме на втория етаж. Знам, че още не си огледали. Влизаме в тази красива стая. Красива. Като него. Гледаме хубавите байерчета, които хубавки байерчета са. Квартала. Там дете това негърче. Така, и добре. Забрах какво ще казвам. Да, забрах какво трябва да измисля да го изложа. Ко? Това ще е нещо. Не, няма това нещо. Аре, ма негърче. Това със сигурност е най-здравата сграда в света. По-здрава е дори от Гошо къщата. Той да го яде. Гоше, какво си направил? Мисля, че едно негърче влиза тук. Айде да погледнем. Така. Чакай тук да се разгледа. Колко хубаво. Бах ти моторчето. Ти би ли живял тук с армата? То е ясно. Колко хубава боя. Да минем през вратата. Виж, даже шпионка има. Даже шпионка има. Да виждаш кой негър е пак. Кой негър ще ти чупи настроението? Помниш ли когато ни гърмяхме? Помниш ли? Дай да ти покажа кой е точен. Гледай. На първия етаж няма хубави камъни. Точно трябва да се намери сигурно хубава Пирамида. Да, знам много негърски начини. Сега гледай какво правя. Иди да гледаш. Ще мога да участваш. Много се видя на камера. Знам, че видяхте всичко, защото аз съм много точен стреляли, само благодаря. Колко хубави туалетни и не страшни. Колко не страшни туалетни. Колко хубави надписи навсякъде. Особено този. Хора, там това е малумно. Мари, идвайте да го видим, Мари. Има някаква обувка на преисторическия човек. Сигурно облада от Гошо. Ой! Хора, ако стигнем 50 абоната, влизаме и това даскал с и то безмозъчен. Вау! Ха-ха-ха! Вау! Вау! Това няма колко трябва. Ще ми бавно такава, ще ми бавно такава. И хора, не беше много кестър. Hi, Char.